днес ние ще играем беден срещу богат в Brawl Stars. Като това означава, че той ще играе от супер скъпият акаунт за 1000 лева, а аз ще играя от моят мизерен акаунт за 1 лев. Ще има 3 рунда. В първи рунд ще се създаваме кой ще направи повече победи за 10 минути, а във втори кой ще направи повече килове. Гледай до край, защото в последния трети рунд ще се изправим едно в едно. Старт. Оп, натискам шоудаун, бом. Вече натиснах плей. Дори не знам с кой герой съм избрал, просто цъкнах плей директно. За следващата игра. Едгар. О, ти избрал лесния герой, добре. Окей. Нека видим. Аз съм с Шели. Добре. Страхотна дивотия тук, нали знаете на тази. Само първо място ли броим за победа? Добре. Трето нагоре е подиум. Първите три места, добре. Колко по-бързо печелим, толкова по-добре за нас. Оле, какво става, обаче тази карта е някаква много странна. Напред, напред. Аз не знам колко апгрейдва на Едгар. Бам, бам. Оп! Добре, окей, аз вече направих инкю. Аз имам ут. Топ 5! Аз вече си изхъбих ута. Колко тики имаш, а? Преди не си колко джема имаш. Време е да си кажеш. Аз вече съм шоудаун топ 2. Колко човека имаш ли? Да бе, на кое място? Аз вече. Така, аз вече имам задължителен подиум, сега само да го намерим този, за да го пием. Оп, ела ми, приятелю. Така, оп, оп, джи. Проблема, знаете ли, първа победа. Когато са ви много напомпани героите, пак не сте ги играли. Аз ех Едгар, с него съм 120 купина и имаме готин скин, така че ще го играем. Може ли апгрейди на Едгар? О, май не, никакви. Защото и това май няма, аз се изправям срещу някакви ъпнати герои тук, които са на бомбастично напомпани. Това богаташки акаунт сигурно си максимум по-скоро. Ами да, ама не е по-добре това. Не е добра идея да се бия, аз директно взем да се бия. И аз не се бия. Не, умрях толкова бързо. Шесто място. Добре, влизам на ново. Пропич не може да ме оцели. Имаш ли поне едно топ 3? Не, аз преди малко пуснах. Добре, това е добре. Взехме кил. 4, 3, 2, 1. Аз взем в моята трета игра. Бам, бам. След малко ми зарежда лута и ги сгъвам и тия. Така. О, врага Едгар. Тук има един самотен рейнджер, той беше афака човек. Първи кил. Тези ги правят дабл кил. Оп, оп. Мале, какво го направих? Какво ги направих и двамата? Оле, ела ми! Мале, най-добрият! Тук ме дебне другия Едгар, сега чакам да ми скочи на главата, аз си трупвам точки за лута. Не! Умрах четвърти след като направих 3 кила! Просто ме сгънаха в сандвич. Добре, има шанс за подиум, има шанс за подиум. Ти вече си подиум, подиум. Топ 3! Четвърта игра, надявам се на нещо хубаво. Ах, добре ме дължна то човек, еми, добре, трето място, второ място взехме. Така, значи сме едно на едно за сега. Колко време ни остава? Оле! Останах на буквално един хит. Едно на едно сме, 5 минути остават до края. Гледайте какво става, гледайте какъв адреналин гърми, тук пръщат телефоните. Топ 3 вече, добре, аз имам гарантирана втора победа. Спечелих! Те се избиха един друг, дори не трябваше да се бия. Как върви при теб, момче мое? Ами вече съм на трета игра, сега ще видим тук, що почвам. Аз съм в пета игра, така. Пета игра? Пета игра, две победи за сега. Или по-скоро два подиума. Но и двете бяха победи. Ах, прикрещи ме то. Как се убихме взаимно. За малко добре пускам. Няма фън. No фън. Така, аз тичам, давайте газ. Добре. Аре, трябва да изравня Фокса. Следващата кутийка. Вече стават 8 живи. Оп, не, този може да ме сгъне много лесно. Така че нека си тръгнем. Тук винаги е по-добре да трупате яко кашони и тогава доста забавно, да атакувате. Така, аз вече съм отново следващ подиум гарантиран. Топ 3. И сега взимам следващия кил. Бам. Така. Добре, топ 2. Нека намерим последния да го убием. Да, ние неутрализираме и неутрализирах този приятел, взимайки моето първо място за трети път. Така, ти докато се мъчиш, при аз даже мене... ще дам шанс. Игрите върват малко бавно, честно казвам. Тук всички са много технични. Така, хвани ме. Добре. Късмет, че той хвани ме. Имам съвсем малко време да направя още една вратка. Можеш само да се надяваш. Така, следваща игра. Нека вземем четвърта победа, само за да налеем сол в раната. 3, 2, 1. Атака. Та, какво, как върви при теб? Как своят ден, кажи си? Аз се чувствам супер. Я отвори моето сокче, ме. Да ти отвори твоето сокче? Ай, защото съм добър човек, какво сокче си избираш? Лимонада с бъс? Може едно както ще да цъкне. Добре. Благодаря ти. Ай, отваряме му сокче. Ние преди всичко сме колеги, преди да сме врагове. И късметчето ти е, излъчваш увереност. Не е точно в момента, но. Да, мисля, че излъчваш загуба. Аз имам следващ кил. Сме топ 4. Тоест тия бомби ме заклещи. Добре.
Времето ни свърши, ти печелиш. Така, дали? Аз точно загубих! Добре. Еми, аз имах общо колко победи, ти колко имаш? Само една. Ха, аз имам три. И мисля, че ни е време за втори рунд, където във втори рунд ще играем две игри, в които ще видим кой може да направи повече килове общо в тях. Добре. Като ще играем заедно. Така, аз сега ще си избера наново EMZ, моят най-добър герой, за да видим колко килове може да направим. Аз може би ще подсъкам колт. Добре, а така. Действаме. И да здраве от нас! Не забравяйте, че най-важното тия неща е да се веселите с приятели, да ви е готвено, да си изкарате добре. И да го пием. Независимо кой печели, ние трябва да сме весели. Начало и на къде тръгваш ти? Заедно ли ще вървим или просто който как се оправи? По-голям шанс да сме заедно тук. Ще повярвам. Но ще ти взема всеки един кил. Повярвай ми. Това ще видим. Имаме общо... Нека да направим три опита. Три игри. Ето тук има човек. О, не, о, не, о, не, о, не, о, не, о, не. Върни се, върни се. Нищо, ти ще ме разпалнеш. Оле, оле. Скри си, за да се спам. 7 секунди. Няма нито един джем, това не е добре. Две. Едно. Добре. Трябва да ги натиснем малко. Ой. Так, какво да натиснем? Я кажи. Трябва да ги натиснем тия, защото нямаме джема. Добре. Давай. Или да издебнем някой, който вече е на малко кръв. Е, тия тук горе. Тия, да. Давай, давай. Тук има някой в храста. Няма. Къп, кой стрелят, да. Под тях си. Чакай, че ще се трапнем. Не. То не е добре. Връщай, връщай. Оле, това беше директна смърт. Добре. Въпросът е, че нямахме кашони. Много време мина без да вземи един кашон. Трябват ни кашони. Опит за да се... номеро дос. Значи шоудауна се печели само когато събираш кашони, иначе нещата се тегат. Добре, значи нека бъдем отбор и след това да вземем килове. Естествено. Първо тичаме за кашони. Ще видим мапа и да съберем максимално, защото така нещата натежават. Ме. О, виждам кашони. Добре. Ти тръгваш за този горе, аз тръгвам за тези горе в ляво. Имаше един долу, що не го взема. Знам. Но тези са повече. Нали знаеш, понякога е добре да си лаком. Взех и двата. Добре. О, не. Дърпай към мене. Помощ. Не, това не е добре. Да, аз си взема този кил. Тук наляво има някакви. Добре, аз ще си хвана този. О, не. Очисти ли го? Не, спадам се приятеля му. И са в ляво в храста. Прешър. Оп. Взе го добре, едно на едно. Едно на едно сме. Взимам кристалче. Така. Имаме 7 джема. Това е добре. Отгоре не мога да мине вече. Там е този. Тук е малко тегъл за кол, защото има много препятствия да стрелям. Да, точно. Така. Това е този. Той няма никакви. Нима, че е Мион. И Мион беше врат. О! Не! Стъна. И двамата сме на едно на едно. Стън. И това е последен опит, който ще направим. Според картата тук съм на 2 кила. Какво? Как така си на 2 кила? Няма как! Кога направи втори кил? Пише го черно на бял. Добре, айде, ще му дадем. Последен опит имам аз. Имаш възможност. Трябва да направя 2 кила, за да спечеля, иначе е до там. Тези изглеждат доста добри, но ние сме по-добри. Така тръгваме горе за кашоните. Аз имам долния. Добре. Оп, ще сканирам насам. Добре. Аз минавам е така. Не. Дърпай към мене. Не мога! Но взех един джем поне. Да, ма ти я взеха. Вече не, не, трябва да скриеш. Той има в дясно, не ходи натам. Тежко е тук, нямаше къде да се скрие. Това беше направено нарочно, той просто искаше да свърши играта и сега той спечели втори рунд. В момента сме едно на едно. Не, давам ти възможност да направим още един рунд. Пускай, да видиш, че не е така. Гледай се, айде. Okay. Това е чисто и просто. Виж ли? Справедливо аз, да е. Аз даже знам как ще спечеля. Кафе това е то, с някакви лилави бекграунди. Чем напред? И аз не видях никъде кашони. О, аз виждам това. Ти си тук само ето. Така. Мале. Вземи този кашон, добре. I'm in for the kill, атко. Оп. Аз съм in for the kill. Тази май ми го сви. Убих го! Взех един. Бам. Тази май ми го сви обаче. О, не. Помощ, трябва ми помощ сега. Мене отдолу идват много. Не, защо? Отдолу идват много. Защо? Не, сега какво правим? Буквално сме 2-2. Знаеш какво, защото съм добър човек, ще ти дам победата на тебе, тъй като той ми даде една допълнителна игра. Но, ние сме 1-1 и остава последния ни рунд, където знаеш какво ще правим? Играем едно в едно. Така че, нека видим кой е по-добрия. Така, избери си правилния герой. Избрал съм си. И аз избрах моя герой, нека видим кой е по-добрия сега. Старт! Това е последен рунд, това решава кой е загубилият. А загубилият какво? Напишете долу в коментарите, какво ще направи загубилият. В някой следващ шорт. Ти играеш колд. Добре. Какво играеш? Аз играя доста по-хубав герой. Едгар ли е това? Може би да. Гледай как се опитваме, нападне отдалече. Значи с колд си играе отдалече.
Да, няма ППЦ. Проблем. Играй си ППЦ отдалече. Аз ще си взема тук две кутийки. Взимай, взимай. Така, колко джема имаш? Забавно ти е там. Фокче? От думен. Не. Там дали няма нещо да те оклещи? Не. Оле, тръгваме надолу, така нека си намерим още джемове явно. Разгорещена битката тук. Между другото, наистина. Стените се тресат. Не очаквах код да е толкова, да бие толкова много демидж. Губи контрол, когато връщате, няма. Гледай как ме обикалят там. Значи, има хай граунда, момчето. Трябва винаги да фланкваш с код, иначе е трудно. Не. Това нямам думи, как се случи? Добре. Просто предвидих какво ще пикнеш, наверное. И то ме бие с герой, който най-малко очаквах да ме бие. Аз нямам да ви. Наздраве от мен, просто... Наздраве и от мен. Беше добра това среща. Ще... Тежка загуба. Хора, абонирайте се и харесайте това видео, за да спасите сълзите ми. Моля ви се. Наздраве. До следващото видео.